Това е пътя към Тракийския метеор. Има много хубави околности. Снимай пътя малко да се види как ви е. Отправна точка е Махала Полярно. Ето продължаваме да караме към Тракийския метеор. По данни на публиката, пътят е много панорамен, но тези облаци, ще го цензурирам, развалят гледката. Ето това е на Гимназийски снежник масива. Намираме се на един път, който е почти стигнал вече до село Полярно и отиваме към това, към Тракийския метеор. Много красива местност. По-натам още. Пристигнахме в селото, тук оставихме джипа, то е не село, ми Махала. Има някаква порутена къща и някаква друга, която се стега. Ага, и тая тук също, да. Но много отдалечено, в Родопите навътре на 17 км. Това май е хижата, която не работи. Излезохме на едно погледно място, откъдето се вижда Тракийския метеор. Ето го. Почваме да припали някаква пътека. Надяваме се да ни отведе до него. Ето това е първата част от метеората, която е с пак впечатлящи камъни, но по-скоро такива нормални. За разлика от другите, които търчат. Ето наближаваме Тракийския метеор. Ето го. Ето на това плато между двете скели трябва да видим големите. И там е виждате на Гимназийски снежник масива. Пътеката продължава ето така. Спряхме малко за почивка с гледка към метеора и към вейката. Ето е фания, де. Идваме оттам. Хубава гледка има, тук е просторно. Гръцките Родопи. Ето продължаваме по пътеката, това е една от скалите на метеора. А там е истинския. Това ни продължава. Паднахме на едно много интересно плато. Между една част от скалите на метеора, гръцкия, това тракийския, с много интересни форми на камъните. Ето тук следва малко светловинка и там основната част, към която сме се запътили. Най-накрая стигнахме до основната част на платото на гръцкия метеор, на Тракийския метеор, който е в гръцките Родопи. Ето едната част от комплекса е в дъното циганско градище и скалите на съдилището. Отдолу е Беломорския проход, който беше наскоро открит. Ето ги скалите с скалните ниши. Натам е България. Ония големите баири в далечината, които за жалост не ги знаем кои са. Подозирам, че може да са над Мадан, на запад от Златоград. Ето е най-голямата скала, която стърчи, която беше причината миналата година да ги видим тия скали от България и да се запитаме кои са. А там гледката е прекрасна също към останалата част от комплекса. Към Гимназийски снежник, Тете кладенци, Юрбанар и в дясното е вейката. А това е връх Папикои или Орлица, който е най-високия на целия рид, целия масив Гимназийски снежник. Ето го останалата част от платото. Най-в дъното се вижда остров Самотреки. Ето един доволен пловдивчанин. Ето това остров Самотреки, този контур, Бабунестия. А ние идваме по 20 км черен път от град Ясмос. Паркирахме колата в една махала, която се казва Полярно, която е зад една от гънките на този бир не се вижда. Общо взето това е. Ето има доволни хора, доволни ли сте? Много е наистина впечатляваща клетката.
другата част на Метеора сме. Малко по-източно. Тук се вижда тази най-голямата стърчащата скала. Вижда се натам към България. И се вижда другата част от комплекса. Слизаме от планината. Фонари. Така и утре ще звънна по Слизаме от Родопите. И натам в далечината се вижда равнината и морето. Ти хора ще да взимаш?